Спри! Какво е това? О, това е диня, но е толкова малка. О, и имам такъв огромен диня. О, какво е това? Ах, а това е моята диня. О, боже мой, толкова е гигантска. Нека започнем с моята малка. Да я пробваме сега. Отрежи горната част. Не е лесно, но е толкова малка, че мога да го направя. Виж това. Имам нудали вътре. Това е яко. О, нека опитаме с клечки за хранене. Мога да го взема с моите клечки? Добре, тогава ще ги използвам, за да излея всичките си нудли в устата си. Вкусно! Беше толкова вкусно, но толкова малко. Хареса ми. Рокси, имаш нещо заседнало в твоята... Какво? Това е семка от диня. Определено няма да ми трябва. Възможно ли е да не разпръскваш семена наоколо? Добре, да я изкараме от тука. Окей, Рокси, внимавай следващия път, приятелю. Ще отворя моята диня. О, виж! Динени нудали. Вкусно! Но трябва да се отърва от тези семки от диня обаче. Да, не ги харесвам. Това е много по-добре. Нека... Опитай! Ще опитаме. Вкусно! Предпочитам да изям всички нудали. Страхотно! Какво? Кой се смее? Какво над мен? О, имам перука от спагети. Доста съм завистлив за прическата си. Защо е вкусно? И знам, че е мой ред. Сега да ще ви отворим трябва... този гигант. Тук. Оставено е съвсем малко. Ох, отворено е. Вау! Тук има толкова много динени спагети. Нека... Направо сега! Не ми трябват тези пръчици. Ще ям с ръце. Толкова вкусно. Фантастично. Трябва да събера още от дъното. Ох, заклещих се. Заклещих се. Ще те изкарам оттам. Ох, благодаря. Имам много семки в устата си. Трябва да ги сложа някъде. Ах, не. Не, моля те, не това. Да, съжалявам, но това е страхотен бомбърмен. Готов съм. Обстрелът с кости. Трябва да подготвим камуфлажна окраска и каска. Сега съм напълно безопасен и готов да летя. Ще те защитя, Итан. О, не. Добре, спасих ли те? О, не. Добре. Това беше силен удар. Извинете. Вау, Джес има малка опаковка чипс. Принглс. Но Итан има средна опаковка. Тогава какво ще има Рокси? Трябва да разберем скоро. Вау, какво огромно и високо пакетче. Това е гигантска опаковка Принглс. О, боже, страхотно. Нека започнем да ядем. С удоволствие. Сега нека се опитаме да преместим този огромен пакет, за да мога да получа лакомства. О, колко е тежък! Не беше лесно. Хайде, излез. Какво? Само един малък чипс? Какво е това? И е шоколадов чипс? Хайде, трябва да има още нещо там. Ах, нищо няма. Имам само едно малко чипсче. Беше вкусно поне. Това е тъжно. Заседнал съм. Но той може да продължи. Но ако наистина е възможно, тогава искам да го опитам. Имам най-малкия пакет, за да мога да имам най-големия кораб. Чакай малко. Рокси трябва да го има. И Рокси... Ще продължа да летя. Итан, Рокси не видя нищо. Така че ще изям огромния. Защо не се чупи? О, в ръката ми е. Толкова е вкусно. Мога да го ближа така. Добре, ти си странен. Джес е заета с един Чип огромен... и Рокси са вътре в пакета. Сигурен ли си, че не ти трябва помощ? Тя мълчи. Това означава, че мога да се присъединя към моя чип, докато всички са заети. Кутията пада. Внимание! Рокси! Вие, момичета, добре ли сте? Леле? Джес има бита сметана? Яко! А другите? О, кой? Получих толкова голям пакет. Рокси,
Вау, това е страхотно! Но Итан получи най-малкия. И това не е лошо. Започваме с... Искам да бъда първия. Една идея ми хрумна. Ще налея... Сложи сметаната на пръста ми и постави малка черешка отгоре, за да я опитам. Вкусно, но недостатъчно. Най-накрая дойде моят ред. Наистина искам да опитам сладкарска сметана. Сега, сипи малко на ръката си и поръси с цветни пръчици отгоре. Изглежда вкусно. Хайде да го опитаме. Вкусна! Толкова е вкусно! Какво е това, Итан? Искаш ли моята сметана? Нека да помислим. Мога да я споделя с теб. Ще я изтискам в чинията ти. Още малко. Няма да бъда алчна за приятел. Все още искам сметана, а ти? Тогава я вземи. Джес! Исках само малко сметана в мен. Не върху главата ми. А сега е мой ред. Имам огромен пакет и ще ям тази сметана цяла година. Ще се опитаме да я изтискаме. О, трудно е. Хайде. Просто малко. Нека опитаме да натиснем тука. Не става. О, имам идея. Имам този огромен секираище. О, не. Дори не. Мисля, че пакетът може да избухне. Рокси, току-що се отървах от натрапника на Джес. Вау, Рокси има малко захарен памук. Тя е толкова сладка, но Итан има средно голям. Яко. Ами за Джес... Вау, това е... Изглежда огромен нереално. захарен памук. По принцип страхотно. Искам скоро да го опитам. Нека започнем с Рокси. Тя има хубава малка вата. Добре. Нека опитаме сега. О, не, издухах я. Ще я хвана сега. Хайде тук. Хванах я. Изтисках я. Сега прилича на палачинка. И се топи в устата ми. Толкова сладко и толкова захарно. Нищо не остана. Мой ред е. Нека го пробваме сега. Толкова вкусно. Вкусно. Искам още. Момичета, толкова е добро. По-дяволите! Аз така ли? Видя ли лицето си? Не мога дори. Толкова си сладък. Не знам какъв е проблемът. Нека опитаме пак. Не си личи. Ще се бориш с злото? Какво ти става? Беше много вкусно. На какво се добре, смее? Достатъчно. Разкажи ми, Ивиц. Имам ли захарен памук по веждите? Добре, просто ще ги изям. И сега е моят ред. Толкова голямо. Вау, захарният памук може да бъде много тежък. Добре, нека се опитаме да ядем така. Вкусно. Искам да изям всичко. Вау, вътре в захарен памук ли съм? Така е. Още не съм бил вътре в захарен памук. И тук е толкова вкусно. Толкова вкусно. Изгубихте ли ме там? Джаз! Къде отиваш? Джаз! Добре ли си? Вау! Да не би захарния памук да имаше крака? Да имаше ръце? Хей, добре, Втора Джес. ръка. Това е просто невероятно. Харесахте ли нашето видео? Тогава натиснете бутона харесвам и се абонирайте за нашия канал. До скоро!